Всеки почитател на стари коли иска да има в гаража си и хот-род. И не случайно. Това бижу съчетава в себе си изумителна ретровизия с съвременна ходова част и екстри. И страстта да направиш уникален автомобил от нулата. Най-напред се намира мотора, колата донор. След това се намира шасето. Обикновено ползваме шасета от автомобили, такива, които имат шасета, например джипове. На тази кола специално е от Паджеро шасето. Използва се, тъй като те са специален материал и издържат на усъкване и натоварване. След това се подготвя ходовата част. Изработва се конструкцията, която се наслагва върху шасито. Следващата стъпка е организиране на електросистемата. Кетосване, боядисване, сглобяване и накрая проба. Двигателят под капака на този Ягуар е 12 цилиндров. За изработката на колата майсторът за първи път използва алуминий. Алуминий е такъв много хубав материал, пластичен, работи се лесно. Самата кола, направена от алумина, е по-качествен. След като бъде завършен, бутиковият автомобил ще бъде украсен с емблема на Сусамските автомобилни заводи. Майсторът е съгласен, че любовта към хот-родите е скъпо хоби, но пък получаваш много повече, отколкото даваш. Красавица, която събира очите и на лаици, и на ценители.